Здравейте! Аз съм Ралица Караджова от Луксимо и в момента се намирам на едно много специално място. Още през 1901 година той е забелязан от княз Фердинанд I поради изключителната си локация, а 118 години по-късно е преустроено в жилищен комплекс единствен по рода си. Добре дошли до Royal Park Бояна! Комплексът притежава акт 16 и се състои от 7 бутикови сгради, разположени на естествен хълм с югозападно изложение. Това позволява всяко едно жилище да се радва на много слънчева светлина и несравнима гледка към Витоша и София. Достъпът до динамиката на града е бърз и безпроблемен благодарение на няколко големи пътни артерии. Чрез тях достигате центъра на столицата само за 10 минути с автомобил. В Royal Park Бояна ви очаква цели 12 000 квадратни метра частно парково пространство, естествена гора, градини, пейки и алеи. Това позволява вашите деца да опознават природата и околната среда с безгрижни игри, докато вие сте напълно спокойни за тяхната сигурност. Детските игри няма да бъдат обезпокоявани от автомобили, тъй като в комплексът е изградена изцяло подземна инфраструктура от улици, които свързват сградите и водят към паркоместата и гаражите. Сигурността и спокойствието на всички, които обичате, е осигурено от 24-часово видеонаблюдение и контрол на достъпа. В комплексът има само 49 просторни апартамента с високи тавани и практично разпределени помещения. Тяхно безспорно предимство е монтираната помпа вода-въздух, която е най-модерният и енергоефективен начин за отопление и охлаждане. Към партерните апартаменти принадлежат и красиви градини, от които се разкрива панорама към планината. Качеството на въздуха е изключително добро. Не случайно резиденция Бояна се намира в непосредствена близост. Вентилируемата фасада с облицовка от естествен камък също допринася за отличната топлоизолация. Качественият живот в столицата вече си има име и локация – The Royal Park Бояна. За повече информация посетете посоченият линк или се свържете с Luximo Fine Estates.